Как да сме щастливи? Няма пари, да. Сега, в Свещения Коран, всяко събитие, всяка секунда от живота ви може да се оцени от две гледни точки. Първо, оценка според света. Второ, оценка според Аллах. Сега нека погледнем в Свещения Коран дали парите ни правят щастливи или нещо извън парите. Сура Рад. Ето Аллах, Всевишният казва, че те са аменю, т.е. пожелали за среща с Аллах и сърцата им са се успокоили, наситили и изпълнили със щастие чрез зикра на Аллах. Сърцата единствено чрез споменаването на Аллах могат да бъдат щастливи. Скъпи братко, грешиш, братко. Парите не правят човека щастлив, споменаването на Аллах прави човека щастлив. Може ли всеки да бъде щастлив в този свят? Всички 8 милиарда души могат да бъдат щастливи. Само едно желание. Те трябва да изрекат това желание от сърце. След това идва заповедта зикър за теб. Ще правиш зикър и това споменаване ще те отведе до най-високото ниво на щастие, иншаллах.